Докъде достигнал съм, напред вървейки пътищата на живота. Ето въпросът, който често аз задавам си, но отговорът нещо все се мота. Не станах аз богат, по-скоро бедничко живея. Говоря за пари и други тем подобни. Ми трябвало потоци от сълзи да лея, но плача ли се чувствам неудобно. Злато и пари, имоти и коли, както идват, те така изчезват. А в моето сърце едно съкровище блести. Повярвайте, за мен е безценно. Злато и пари, имоти и коли, както идват, те така изчезват. А в моето сърце едно съкровище блести. Вярвайте, за мен е безценно. Отдавна вече спрях да се оплаквам от недоимък на благата земни. Едно богатство друго притежава. Повярвайте ми, то е неизменно. Намерих всъщност пътя, който търсил съм. Години лутайки се в тъмнината. Не е дори път, по-скоро е пътека тясна. Но следвайки я, води ме към светлината. Злато и пари, имоти и коли, както идват, те така изчезват. А в моето сърце едно съкровище блести. Повярвайте, за мен е безценно. Злато и пари, имоти и коли, както идват, те така изчезват. А в моето сърце едно съкровище блести. Повярвайте, за мен е безценно.
въпросът мой навярно е излишен, или пък всъщност малко е неточен. Бих се попитал никъде, а до кого достигнал съм? И отговорът е Исус, единствен, свят и непорочен. И тъй въпросът мой навярно е излишен, или пък всъщност малко е неточен. Бих се попитал никъде, а до кого достигнал съм? И отговорът е Исус, единствен, свят и непорочен. Злато и пари, имоти и коли, както идват, те така изчезват. А в моето сърце едно съкровище блести. Вярвайте, за мен е безценно. Злато и пари, имоти и коли, както идват, те така изчезват. А в моето сърце едно съкровище блести. Вярвайте, за мен е безценно. Вярвайте, за мен е безценно.